Как видя днеска матча? Твоя коментар за него? Ами смятам, че Левски заслужен победи днес. Смятам, че доста трудно се говори след такъв резултат. Но, както казах преди малко на вашите колеги, можем само да си извадим изводите след тази загуба и матча вече в миналото. Предстои следващ матч, в който трябва да опровергаеме това, което днес се случи. В смисъл да покажем, че имаме качества и това е един лош резултат за нас. Започнахте напълно равностойно. Първите 20-30 минути имахте две чисти положения, една гера. Какво не достигна в крайна сметка на Ботев поне за точка в този матч? Ами смятам, че наистина имахме нашите положения и колкото и клиширано звучи, максимата не вкараш ли ще вкарат, може би пак нали, се оказа влияние и пак казвам, много тежък резултат за нас и вече матчът в миналото, гледаме следващия матч. Благодаря ти, успех, Монтана.